Лучо, както чухте, Лучо е с мене. Да, хора, аз съм с тук Едката. Бетката. Това съм аз, това приятел, дето той играе с него Rivals. Ми дай, ти тук ще бъдеш в бакграунда. Да. То нямам друг компютър. Да. Ми както се казва, дай първо да открием едно дърво. Хора. Чак, едното дърво, чакай там. Да, хора, както виждам, дървото е на 100 000 метра от Еди. Не ти висока. Спри да пееш моята песен, бе. Песен е по-брат. Спивай! Никога са някой не спра. Не съм ще набия. Няма, ти дори не можеш да кажеш на YouTube. Шегах се, нята. Апни, пречиш Добре, ми. добре. Ако има Тук са нерви, хора. че той ми пречи. Спри, бе. Как спори, бе? Добре, дай просто да играме. Няма само... Добре, хора, сега събираме дърво. Така. Еди събира дърво в първата минута, откъдето е влезнал. Минала е 1 минута и 28 секунди, от когато е влезнал. И Еди е пълен нуп, защото скача и пак не може да стигне. Еди, нали знаеш, че това никога няма да стигнеш? Значи виждаш ли, че се чупва? Да, виждам, обаче малко бавно. Оф. Еди, никога няма да стигнеш това дърво да знае. Може да стигнеш да не е минало време. Просто строй! Строй под него! Защото ще те кътна отвънка на видеото. Ще те кътна от видеото. Не, няма. Ако не замълчиш. Добре, мъквам. После пак ще говоря. Как ти казваш да говориш, нали знаеш? Да. За какво се прави така? После ще говоря. Учи ти си бакграунда, да знаеш. Аз не съм бакграунда. Аз тук и ще казвам, какво си направил ти, брат? Брат, това нужда ли е? Нужда ли да казваш? Брат, какво? Не моля, аз съм винаги че да казвам. Не. Аз съм ти най-добре приятел, брат. С тебе почти всеки ден играем, радвам се, пич. Дай, коля направя. Хора, това ми е първото майнкрафтско видео. И заради Лучо, който е тук, няма да мога да пусна английско видео. Да, защото аз не знам английски. Когато видеото е с мен, ще пускаш на български. Да, учиме на български режим. Да. Не! Когато е само с себе, ще пускаме на английски режим. Да. Когато аз съм в някаква игра, няма да се чувам. И да. Да, това е първия път, който може да го чувате. Да, че в игра не се чува. Да, в игра като си пусна войчата и не се чува. Точно хора ще се чудят как имаш войчат на 5 години. Хора, аз не съм на 5, аз съм на 8, просто... На 8, о господи. На 8, почти на 9, той е на 9. И накарах татко ми да снима буквално, за да имам войчата. Ти си на 9. Защо викаш, господи? От си на 8. Защото почти съм на твоите години. Ние имаме няколко месеца разлика. Няма месеца. Вълчо, голяма работа. Вълчо. Добре, няма значение. В смисъл, след няколко дни и аз съм на твоите години. След няколко месеца си на моите. Ти не мога да седи. Мога. Брати, ще правиш. Не, Вълчо, като правиш на голям? Това е Еди като пропуска. Виж ли, като се правя на голям, аз да ти го покажа. Да, айде. С 2%. Да. W. И сега. Не, може, че това не беше наистина. Да, това беше наистина. Не. Това беше наистина. Не. Това прасе стоеше мирно.
Да, защото аз го ланшотнах, нека тебе. Ти не го ланшотваш. Аз го ланчотвам. Добре, е това. Е той Ти е го чуваш чикон. от- Е той е чикон. Чикон банан. Те кокошки, добре. Да ги ланшотна, бе. Ланчот. Ето мръдна като скашо. Добре, искаш ли аз да ти покажа как се? Лучо изобщо това е моето видео, затова ти стоиш в бакграунда. Буквално ти показа как става спасето. Попоръчвам ти да издам. Защото си на много малко плата. Лучо, според тебе какво прави в момента? Едваш. Ово, господи, какъв си. Сълки се господи. Мале. Тук ще си правиш насаска на казано. Да. Той стои мирно. Ти не мога да цениш. Той стои мирно. Никак не мога. Да, наистина не можеш. Мишката ми е на малко батерия, ако да направя сенситивите ми нагоре. Нормално, в смисъл. Аз го ланчвам на прасето от първия път. Да, да. Вече снимам 6 минути. Да. Ей! Ми хора, това ще трябва да е в 2 части, защото На втората част, нали, аз ще играя. това ще разберем и друг път. В момента сега трябва да се Да, в тревожим на момента, видеото. в момента хора, аз съм бекграунда и само ще го говоря. Да, лучше получи се. Докато ставим... О, хем! Дай ги, бе. Лучо не... Оф. Браво. Лучо, не трябва да суерваш. Това е YouTube. YouTube ще ни бенни. Добре, добре. Никакъв суер. Трябва да Какво казваш значи думи. това? Да казваш като F, N, C. Си. Не, това не е думата, която почва с C. Subscribe. Не. И какво? Добре. Добре. Хора, за малко бяхме в бейграунда. В момента, между другото, съм на гости и до утре ще съм на гости. Да. Нали, утре ще Това правим... той. Нали, утре ще правим втора част. Да. Да. И що? Опитвам, не знам, що И аз ще се опитвам да играя. Опитвам да Хора, между другото, аз в Rivals на компютър съм си горе-долу ужасен. нуб, обаче Ужасен си, не хора ужасен си. на телефон играхме преди, извън видеото, извън вията. И аз буквално ни помогнах да спечелим играта. Да, Еди уби само един. Брат, буквално аз Аз помогнах. убих Тера Нуба. Да, ти уби Тера Нуба. То аз го убих 1000 пъти. Направих 2 хедшота веднъж. Умира. Аз бях буквално на първо място в лидерборд. Не беше на първо място. Още бях на гастел, човек. Добре, хваля. Просто аз. Добре, къде беше Киева? Ето. Бе, хора, тук ще вземе каблстон. Нали знаеш, че първото правило да не копаеш под себе си? Аз не копая ли под себе си? Ти не копаеш под себе си. Не са копа. Лучше няма как в пещера не копаеш под себе си. Брат, не само в пещера, брат. Оф, той някъде. Добре, няма. Хора, той че спръмна. Той е пръмна. Хора, той е пръмна. Напишете в коментарите Стинки Лучо. Стинки Лучо. Или Лучо много пъти. Хора, пишете 6-7 в коментарите на Еди, защото Еди не харесва 6-7. Ще ви убия, ако направите. Наистина ще далитна това акаунт. Лучо, ти трябва да си в бакграунда. Брат, бакграунда си. Изобщо не си в бакграунда, бе. Брат, аз само говоря, какво да забранено ми е да говоря. Да. Брат, как ще ми е забранено да говоря? Буфон ти играеш, какво се оплакваш? Ти си бакграунда. Съм бакграунд. В бакграунда си. Ама брат, позволено ми е да говоря са. Да, ми
пускаш коментари, като моите коментари видеята ми. Аз съм си приказал хората. Все пак имам двама ютубъри за приятели в Roblox. Двама, откъде дойдеха тези двама? Има Не. само един. А, да, аз и другата я. Тая бе, как беше? Аз убил. Вас ви е много хубаво. Добре, хора, еди тук, не знам какво прави. Не виждаш ли го правя, бе, злачо? Да, виждам. Подрежда си инвентара. То те бъркотия. Да, ти в момента ми прави Господи. още повече бъркати. Какво съм направил? Шегувах Грешно, се. бе. Шегувах се. Съм направил повече от ти, може да... Видях. О, хел, не. Добре, Еди, вече е нощ. Ти какво очакваш? Да няма паяци? Мисля, трябва да убия паците. Ще трябва да ги убиеш, то е ясно. Оф, господи, колко кола има. Не знам. Вече имаш 7 кола. 6-7 кола имаш. Да, лучше ще го. 9-10. Ще го убия Хора, в пането в ми. другото видео, хора, може да видите как Еди му. Защото казвам 6-7, а той мрази 6-7. Не съм те убивал, бе. Не си ме убивал, но може да ме убиеш другото видео. Не, Защото казах 6-7. за кой да те убия? Защото ти мразиш 6-7. И аз казах 6-7. Пускам ти научната лампа да пускам. Еди. Чакай, какво майка ми... Така. Давай с тези кравички. По-бързичко. Аз уби. Две наведнъж. Уби. Бам, Оп. бам, изи. Ти ще стана хънтър. Монстър Хантър. Адванс. А, Бебе зомби. Това много ги мразя. Те Яс. много ги мразя. Те са много гадни. Не. Те са много гадни, брат. Защото Брат, ти... умирам. Еди умира. Умирам от това зомби. Хора, Еди умира. Както бебе зомби! Хора, Еди умира. Хора, това видео не стана добре, затова ще ви видя в следващото видео и чао!